Но това се нарича големият вриз. Точно така, големият вриз. Миналата година го изчистихме него, ама виж как пак е зеленясало навсякъде. И тази година му трябва втора премяна и освен това тази година ще изчистим и този варовик, за да блесне мрамора и така. Най-важното нещо е да сме качествени примери за подражание. Да си представим какво общество искаме. Искаме ли общество, което е изпълнено с жертви и само търси оправдание и живее в една кочна и мизерия? Или искаме общество, изпълнени с силни, могъщи хора, които са творци на тяхната реалност? Си казват, не ми харесва, мръсно е, ще го изчистя. И не само ще ми е задача и работа, ами ще ми е забавление. И хем нещо смислено, хем нещо полезно, хем нещо весело и радостно. Аз скачам сега на поляна. Оттам искаш да скочиш тук долу? Ще успееш ли? По-добре не, или хайде с моята ръка може. Готови? Давай. Браво. Но, това е първата чешма. На нея трябва да напишем отгоре ореха и долу виж какво е това зеленото. Какво трябва да направим с него? Да го чистиме. Трябва да го изчистим точно така. Децата не правят това, което ти им казваш, децата правят това, което ти правиш. Те гледат какво правим ние и затова и аз сега нашия стремеж с Ноа е да събираме децата тук от Малко Търново и с тях да се обучаваме, да бъдем осъзнати и да играем. Какво да правим? Файните искрени всичко. А ще изчистим ли чешмите? Да. И така можем да им го покажем на децата. Когато има радост, детето, радостта за детето е като магнит. Оня ден отиваме в училище, бяхме с Ноа да играем футбол с другите деца в училище. И едно дете, какво каза Ноа? Защо всички татковци не са така като тебе, да прекарват време с нас, да играем, да правим забавления? А ние с Ноа носим по 2-3 фризбита винаги, по 2-3 топки, всички бягнали. Всички бягат и играем с тях. Децата, ако... Хайде скачи сега на пързалката отново. Децата, ако им дадем радост и малко внимание. Това е всичко, от което имат нужда. Малко внимание е пример за подражание. Радост, малко внимание, пример за подражание. Става невероятно общество с невероятни творци и невероятни човечета. Но това е чешма номер 2. А ти тя мега мръсна. Тази май от години никой не е чистила. Да. И ще изчистиш ли с мен? Да. Добре. Какво? Ще го чистиме. Нали имаме една брумка? Пускаме я и с вода и с ток ще изчистим. И за всички учители, които все още си мислят, че децата най-добре учат от теория на чиновете от учебника. Децата учат от живота за живота. Излизат навънка и трябва да пипнат, да чуят, да видят, да направят. Така се учи. От практиката, а не от теорията. И на всички чешми трябва да оправим табелките. Любовта е извор, че изглежда доста зле. Тази странджалийката е една от най-чистите чешми тук в Малко Търново. Тя ще изчака малко. И по принцип най-предизвикателното е както тук да намериш от някъде ток и вода, за да можеш да изчистиш тази чешма. Защото машината, с която работим, и трябва ток и вода. Виж го сега откъде ще се качи нагоре. Преди малко ми вика: тати, ти мислиш, че от тук не мога да се кача? И аз му викам: да. Той каза: Аз мога. я покажи как можеш. Сега отиди тук нагоре. Това е частта да видим където е. Давай. Уау! Давай, мука, цак е горе. И последната, за която ще се заеме, владиката. Отдолу изглежда чиста, само че тук трябва да се боядиса и да се направи наново. И там липсват няколко керамиди.